Мъжът беше нисък и дебел. Тръгнахме заедно през тревата, влязахме в къщата. Къщата е офиса на организацията. Посрещнат ме жена и още един млад мъж. Гледат ме черпат с чипс. До мене някакви дрехи и легло. Започва разговор първи въпрос беше за как си с миризмите. Което ме шокира. Никой не понася миризми. Особено гадни. Ако говорим за френски парфюми, да. След което ми зададе въпрос дали разпознавам краста. И нататък вече ми се губят части от интервюто. Но за въпросите за английски, за шофьорска книжка не стигнахме. Беше много объркващо. Почна да разказва, че тук ги къпели. Аз всъщност не отидах на интервю за баня. И имало и машинка. Ама не да ги постригват, а те ония да се бръснат. Завършихме с това, че в София имало много малко бездомници, само 800 на брой. Повечето им харесвало. Или пък когато отивали да ги прибират, те искали пари. Няма да споменавам името на организацията. Но изводът е, че всъщност човек сам избира дали да бъде просяк, клошар, щастливец, нещастник, късметлия. Всичко е избор в този живот.